Аз съм Алиса, на 19 години, от град Търговище съм. Живея в Варна вече от доста време и затова чувствам Варна също като свой роден град. Мисля, че съм упорита, добра, може да се разчита на мен. Човек, който прекрасно разбира хората. Като малка нямаше точно определена мечта, но я влечаха професии, които са свързани с изкуството, с изявите на сцена. Обичаш да правиш се на артистка, на говорителка, обичаш да пее и все такива неща, свързани с сцена. Ами семейството ми, това са хората, които много обичам. Не мога. Ей сега. Семейството ми, много ги обичам, много държа на тях. Те ме подкрепят във всеки един момент и те са всичко за мен. Много се радват за мен и знаят, че аз много исках да участвам, още преди няколко години, но така и не се явих на кастинга. Напълно ме подкрепят с мен през цялото време. Аз искам да спечеля, защото за мен това ще бъде един голям шанс на тези години да получа това, което искам, да сбъдна мечтите си, да стана известен модел, да участвам в български филм, да развия собствена модна линия. За това.